Здравейте хора, аз съм МКТ БГ, тук сме на Дян БГ. И тук така, здравейте хора, аз съм МКТ БГ. Тук с Пене Дян БГ. И ще направя този клип и само да ви покажа какво е в нещата си. Така, това тук е фермата. Това тук при това утре ще бием драк. Утре ще бием драк. Това тук е чест. Утре ще бием драк и утре ще бием драк. Смел. Ето ви пак има само спаунерът, който направихме. И ето тук си имаме... Но съвсем обикновено. Да, обикновен спаунерът. Така, сега ще ви покажа малата, която направих. Да ям да ги. Ето те много да ги добиваме безпроблемно. И да, нещо лаги. За това малко е спиш. И така, ето ни отново направих 39 Няма за рекламите! Така направих 39 тексти. Ничувам да енчанта, това беше енчантна. Ще ме кажете, че съм един. Ето е моята къща. Ето е, лагаме. Ти на гъма ли си? Ето не. Така, това е къща на Боби. Аз помислих. Така, Амбрелкин, човека да е енчантна ли? Аз видях. Нищо пак ще ти става. И така хора, ето прави се сервера. Ето това е хора, това е Боби. Не е част от малата. Виждаш си 4, това тук е на дебелята. Това е енчантинга. И ето тук. Не се ме интересува толкова много. Спаунерът, който бях да направи, сега ще скоча да покажа само. Ето Джамото е 17. Толкова много брони взех, боже. Извинете, че спрях клипа, но ми звънаха по телефон. Защо чупиш? Мале. Че такива неща май не си взимал от скелети. Толкова вече много енчантна ти лапа. Чакай малко, аз съм това беше епизод номер 2. Сега, сето вече. Един бях се. Еле, един лук не ми достига пауър. Имаш ли пауър тройка? Не. Съжалявам. Запълнихме чест вече с лъкове. Добре, къде не правя? И да, това е всичко, което направихме. Толкова много кокър. Така. Ето го мечето. Ако знаете колко много се струдихме да имам. Колко... Ето е брадата много бързо стана. Пишем си колко число. Да. Пишем си 4. Да, ето е XP фермата. Тук пак отега долу. Стигате тук и си хварните. За сега имаме тези неща. Power key. О, даже пред вас ще мисля да го направя. Да, пред вас ще направя full power петица лък. Само да отида горе. Аз поизчак, аз ходя някъде. И да, само да ги енчантна и ще... Покажи им къщичките, ако не си. Да, ще ви покажа и малата. Малата. Циганската мала. И аз забравих да си я настрани. И да. Ой, много скелети паднаха, супер. Не, че може да трябва, защото има брекинг тройка. Моят меч е много як. Аз с дракона ще бия... Аз с дракона нямам такова. Единственото, за което ще обясня, мечът ми е шарпна с 4 и нямам Fire Respect. Аз имам Fire Respect. Yes. Леле, имам един левел. Ако имаш един левел, ела да хватнеш XP. Баща, супер, мега екстра, яка. Това ще от клипа, надявам се да ви е харесал и до скоро.